По отношение на ТАТИМАТ, високите нива на ТАТИМАТ се свързват с автоимунни заболявания на щитовидната жлеза. Като цяло те не пречат да стане бременност, не пречат и на развитието на самия ембрион по време на бременността, защото те не преминават през плацентарната бариера. По-скоро високите нива и автоимунните заболявания на щитовидната жлеза са свързани с отклонение в хормона, който отговаря за щитовидната жлеза. Това е ТСХ. Заедно с ТАТИМА трябва да се следят нивата на ТСХ. Те трябва да са около 2-2,5 и всичките тези неща трябва да се следят много стриктно през цялата бременност, защото имат отношение към специално нивата на ТСХ, имат отношение към правилното развитие на ембриона. Thank you.